Как наркотиците променят мозъка? Когато човек вземе наркотик, той не променя само настроението си. Той променя начина, по който мозъкът му работи. Всички наркотици атакуват една и съща система – системата за награда. Допамина. Нормално допаминът се отделя, когато постигнеш нещо, когато ядеш, когато се влюбиш, когато имаш цел. Но наркотиците я наводняват изкуствено, в десетки пъти по-силно от всичко естествено. И мозъкът научава опасен урок, че това вещество е по-важно от храна, сън и сигурност. С времето рецепторите се изтощават. Естествените радости спират да носят удоволствие. Животът става сив. И тогава човек вече не взима, за да се чувства добре. Той взима, за да не се чувства зле. Паметта също се променя. Мозъкът започва да свързва места, хора и ситуации директно с желание за дрога. Затова рецидивите се случват дори след години. Не защото човекът е слаб, а защото мозъкът му е бил пренаписан. И най-тъмната истина е тази. Наркотиците не крадат само време и здраве. Те променят начина, по който мозъкът избира какво е важно в живота. Това не е съдържание за всички. Ако не си спрял видеото, значи нещо в теб разпознава тази истина.